Здравейте! Днеска ще снимаме разсаждане на котлея. Преди една седмица разсадихме ето тази котлея, която е в бамбукова кашпа. Отвътре сложихме кори тънки на дърво, което спира падането на пръста. Днеска ще разсадиме още една такава котлея. Мое нещастие, веднъж поливайки я, падна една стоножка. Това означава, че вътре имаме развитие на стоножки. Тази котлея е закупена от магазин, хибрид е, добро състояние. Обелих и люспичките, които се получават на бублите, за да не се развиват микроорганизми. Саксията е хубава, защото има странични отвори. Сега това, което съм приготвила, е ето тази кошничка. За да не пропада пръста, съм подготвила ето тази мрежичка за луковички. И така, естествено, първото нещо е да махнем старата пръст. Леко посплескваме, за да може по-лесно да се отдели, без проблеми за коренчета. Ще я хвана ето така. Надявам се да няма проблем. Определено и е тясничко. И корените са в доста лошо състояние. Сега преполивани са със сигурност, преторяване също. Знаете, че ще развиват много дълга коренна система. Котлеите ще отстраня максимално повече от старата пръст, въпреки че корнището е доста сплетено. В легенче съм приготвила разтвор от 2 литра вода и 2 капачки от този препарат, който би трябвало да обеззарази средата, почвата. Сега какво режа? Това, което е изгнило, т.е. променил си е цвета. Общо взето всичко ми изглежда недобре. Но ако отрежа всичко, рискувам да го оставя без корени. Виждате как са станали едни тънки листчици. Много голяма част от корените. Това е средата, която бива предпазена от няколко други слоя. Така, ето тук има едно хубаво коренче, което със сигурност ще го оставяме да се развива. В тази кашпа се надявам да има достатъчно въздух, да влиза достатъчно въздух в кошничката, защото е направено от ратан. Сега в приготвеният разтвор, вече ще казах, една капачка на 1 литър, ще го измия максимално добре. Това представлява един син гел,
Предполагам, че има някакви дезинфекциращи средства вътре. Мисля, че този разтвор ще помогне също и на спирането на развитието на микроорганизми, които могат да проникнат в срязаните места и въобще от наранените места. Така. Ето това остана за сега. Ето мрежичката, която слагам вътре. Нямаше зелен цвят, имаше само червен и жълт. Ще да трябваше да има и кафяв, може би, за да не се вижда. Но и така ще се получи добре. Пръста, която съм приготвила, субстрата, който съм приготвила за котлеята, са кори борови, натрошени. Също и малко почва за орхидеи, специална почва за орхидеи, макар че мисля, че не са в достатъчно добро състояние. И малко камъчета. В случая са речни. Най-отдолу ще сложа камъчета, за да има нещо като дренажче. Нещо, което да позволява влизането на въздуха и отцеждането на ненужната вода. Много е важно за корените да има въздух. Достатъчно. Достигащ пресен въздух до тях. И след това ще сложа тези смеси. Слагаме това, което остана. Ето още едно, което мога да махна. Може би малко повече разкисване ще да доведе до по-добър резултат, до по-лесно отстраняване. Което не ми се иска сега да ви ангажирам. Но вие можете да го разкиснете. Ако повече време да го оставите коренището в разтвора, за да може да се отстрани по-лесно и по-пълно в старата почва. Започвам да насипвам по-малко. Добре е на котлеята коренището да се показва леко. Това няма да има вреди. Но ако я засадите по-дълбоко, вече има риск от загниване на бублите. Така че по-добре да се вижда, отколкото да сте покрили бубите. Смесваме на двете нещица. От двата типа почва, която съм подготвила на субстрат. Няма нужда да притискам. Важното е после да има стабилност растението, за което естествено ще го подпра с няколко пръчки. Можете да си купите бамбукови пръчки, това ще създаде красота в вашата кашпичка или кошничка, както е случая. След като се засади, оставете растението да без поливане поне за 2-3 дена. За да може по-добре да изсъхнат. Да съхне средата и корените и да няма предпоставка за развиване на микроорганизми.